Сдружение Без граници 21 век Кюстендил представи изпълнението на проекта "Сподели Балканите". Съпреживей Кюстендил и Лесковец в виртуална реалност. Проектът се реализира по програма на Европейския съюз за трансгранично сътрудничество между България и Сърбия. Проектът е маркетингов, ориентиран към туристическия сектор, по-специално към доставчиците на туристически услуги. Например, местни стопански субекти в сферата на туризма, хотелиерството и ресторантьорството, туроператори и туристически сдружения, туристи, които търсят целеви или алтернативни туристически услуги и пазари, представители на органите на местното самоуправление, които се занимават с цифровизация и популяризиране на туризма в целевите области. Целта на проекта е да повиши международната видимост и атрактивност на трансграничният регион Кюстендил-Лесковец. Разработена и приложена е демонстрационна платформа за визуализация на различни туристически обекти от двете страни на границата. Това ще даде възможност на местните оператори в сферата на туризма сами да създават и обработват модерно съдържание за своите обекти. В платформата са включени 20 туристически обекти на целевият регион. За всеки пилотен туристически обект беше създаден видеоклип. Заснети бяха висококачествени наземни и въздушни снимки, както и 360 градусови панорами, включително с дрон, които бяха групирани в виртуални разходки. В момента се създават и доуточняват паспортите за всеки един от тези обекти и тези инструменти се вграждат в платформата с виртуална реалност "Сподели Балканите". Партньор по проекта е образователният център в град Лесковец, Сърбия, с директор Игор Стаич. Проектът изазва велику pažnju kod naših privrednih subjekata. Проекта предизвика голямо внимание между юридическите лица в региона. Uspjeli smo 10 identifikovanih objekata koji predstavljaju našu privredu na najbolji način i da kroz ovaj projekat predstavimo. И избрахме 10 най-репрезентативни обекта, които представляват нашето стопанство, които по този начин ще бъдат представени в този проект. За популяризация на проекта спомагат и изработването на промоционални материали с атрактивна и полезна информация, като каталози, брошури, плакати, банери и брандирани очила за виртуална реалност. Стойността на проекта е 183 142 евро и стартира през месец юли на 2022 година. Средствата за българска страна възлизат на 113 521 евро. Роден съм и израснал в Кюстендил. През целия си живот единствено съм воден от идеята да градиме нещо, което да остане след нас. Така бавно и полека в годините, някъде от 92 до ден днешен, аз, съпругата и децата ми успяхме да направим тая къщичка. Първоначалната идея беше да бъде вила за отдих и почивка на мен и семейството ми. Впоследствие, с промяната във времето и нуждите, се установи, че така или иначе не се използва целогодишно. Има периоди, в които не е необходима за нас. Сина ми завърши УНСС, менеджмент и маркетинг, и умувайки какво да правим, какво да бъде бъдещето на този имот, решихме да започнем да го отдаваме под наем на желаящи да почиват. И лека по лека за нуждите на туристите успяхме да я приведем във вида, в който я виждате днес. Общо взето, може би 30 на години
минаха както се занимавахме с този имот. Първоначално посадихме дърветата, плодове и зеленчуци отглеждахме, започнахме с една мъничка стопанска постройка, но лека по лека направихме това, което е в момента и на втори план отиде земеделието. Сина ми е воден от идеята да създаде добри условия за отдих на хора, имащи нужда. Максималист е в тая посока, гледа да предостави всичко, каквото е необходимо. И се стараеме хората, като идват, да им харесва, да запазят един хубав спомен от времето прекарано при нас в този наш имот, а оттам евентуално да разкажат и на свои близки, които да проявят интерес и да дойдат и те да се запознаят, да се казва, директно с възможностите на нашата къща. Kia Staindale. Savor the flavor in cozy atmosphere. Cheshmatu is the name of a hilltop restaurant and guest house in the Hazarlaka Park near Kia Staindale. It has been a favorite eatery for generations of local residents and guests of the city. A visit to it feels like a retreat. Customers find coolness in the spacious garden in summer and homey comfort by the fireplace on snowy winter evenings. They can bond with nature in peaceful surroundings without traveling away from their native town. The restaurant offers traditional Bulgarian dishes at affordable prices, including takeaway. Apart from the garden, immersed in greenery, it has 140 seats in an indoor hall. A professional orchestra takes care of the guests' entertainment. The place is a popular choice for organizing family celebrations, birthday parties, proms, etc. The large capacity of the restaurant, the tasty food and the great service are all arguments in favor of holding weddings, seasonal festivities and corporate events there. The family atmosphere and the beautiful natural scenery make the guest house suitable for quality recreation. There is a children's playground 50 meters away and a number of hiking trails close to it, such as the Health Trail and the Love Alley. The restaurant and guest house can be reached in less than an hour's walk from the city center, through the unique Hazarlaka Forest Park. Free parking lot, Wi-Fi, barbecue area, a terrace and conference/banquet hall are available to the guests of the complex. There is a zoo with a wide variety of animal species in the vicinity. Lovers of history and archaeology are attracted by the late antiquity and medieval fortress Potelia Velbaj. Beauty contests, concerts and recreation of historical events are organized here. Kia Staindale. The magic of beauty on the canvas of life. A top must-visit landmark in Kia Staindale is the art gallery named after Vladimir Dimitrov. This renowned artist was given the honorific nickname, the Master,
because of his talent, as well as skillful use of vivid colors and light in his paintings. He is probably the most remarkable stylist in Bulgarian fine arts. His picturesque landscapes and portraits are impressive. His models were mostly local residents, often beautiful girls dressed in traditional costumes. The main subject of his works is the bond and harmony between man and nature. A volunteer in the First Balkan War and World War I as a military artist, he left hundreds of drawings depicting images and actual situations at the front line. The art gallery was created in the 1970s for the main purpose to exhibit best the works of the master, with plain walls that lack windows or niches. Its collection includes over 1,500 original works of the great painter. Over 100 of his masterpieces make up the permanent exhibition. The building is also the repository of the works of other local and international artists, which are displayed on temporary basis. Over the years, the gallery has also featured original pieces by Rembrandt and Picasso, as well as Italian, Japanese, Peruvian, Chinese, and Russian art. The exhibition area of the gallery is 734 square meters divided into 8 exhibition halls. Their space is arranged in levels linked by common natural overhead light. Thus, the visitor can enjoy the master's pieces of art in the same natural daylight in which he created them, when painting in the field. Because of its fine acoustics, the gallery is often the venue of various cultural events, such as concerts, recitals, performances. Vladimir Dimitrov was also well known for his lifestyle. His family was poor, but even when he rose in fame, he often gave away his possessions. He once saw a local farmer who was working in the field barefoot, as he had no shoes to wear. The master promptly took off his own shoes and handed them to the poor man, who protested that now the artist himself would be barefoot. "Don't worry," the kind master answered with a smile. "I will paint myself a nice new pair of shoes." Добър ден! Казвам се Елена Начева и намираме се в селището Живей с любов, което е локализирано в село Смоличан, община Невестино, и сме в полите на Осоговския Балкан. Селището ни функционира от 2019 година, отворихме врати. До момента може би са минали около 400-500 деца. Децата са ни от различни краища на България. Последните 2 години имаме деца, които са първо поколение, родени в Америка, Франция, Австрия, Белгия, Канада. Нашата мисия в момента е връщането на децата към корените и създаване на трудови навици и любов към земята. Имаме опитно поле, където децата сами отглеждат храната си, или поне ги учим на това. Работа във фермата, да видят пресното мляко и киселото мляко, как се случват нещата там. Тук децата ги възпитаваме на това преди всичко да бъдат българи, да обичат родината си, да се грижат за корените си. Защото това, което забелязваме напоследък е отдалечаваме децата от природата, от корените им, от родината им, от да знаят родословното си дърво. Възпитаваме любов към книгата,
Искам да отбележа, че тук нямаме никакви телефони, никакви лайфита, никакви телевизори. Тук се храним на класическа музика, отглеждаме зеленчуците си на класическа музика и резултатите са вълшебни. Имаме походи, запознаваме ги с природата наоколо. Заповядайте и вие да посетите нашето селище, да се порадвате на нещата, които сме направили. Може, каним и доброволци, имаме доста дърва за събиране, плодове за бране. Заповядайте да изживеете с нас това пътешествие. Кюстендил е един от древните градове в България. Той е наследник на селище от новокамената епоха и това е 8 хилядолетие преди Христа. И има така установени градски традиции от преди 2000 години. Тоест създаден е като град в така началото на първото хилядолетие след Христа. Официално 106 година се приема като рождена дата на града. Това е времето на римския император Траян, който обявява града Пауталия за град с прилежащи територии. Също е много било известно и популярно светилището на Асклепий, където освен светилище е имало и лечебница, известен е бил комплексът като Асклепион. Така са наричали лечебниците в древността, там където има основно минерални извори, са се стояли такива асклепиони, тъй като бог Асклепий е бог на медицината и на здравето. Пауталийският Асклепион е бил доста популярен за времето си. Вероятно се е намирал в подножието на хълма Хисаралъка, където са основно изворите на тази лечебна минерална вода, която е с температура на водата около 73 градуса. В момента се намираме в един от музейните обекти. Това е залата, която носи името именно на този бог на медицината и здравето Асклепий. И могат да се видят находки от различните исторически епохи. Това са новокамената от 7 хилядолетие преди Христа, каменно-медната, античната епоха и средновековната, когато нашия град се нарича Велбъщ. Тук са показани всъщност тези археологически находки, които разказват най-общо за историята на Кюстендил и ако някой турист желае да се запознае по-отблизо с тази история, разбира се, до късното средновековие, трябва да посети именно тази зала. Освен това, в Кюстендил също така един от градовете, които може да покажат обекти от всички исторически епохи. От античната са римските терми и крепостта на хълма Хисаралъка, която е от късна античност и средновековие. В средновековия период също имаме една църква от 11 век, от времето на Велбъщ. По-късно средновековие е жилищно-отбранителна кула, която си известна като Пиргова кула, Джамия Ахмед бей, което е от османския период. От новото време, разбира се, къща музей или воевода, свързана с национално-освободителното движение на местното население и Емфиеджиева къща музей, която показва градския бит от края на 19 и началото на 20 век. И с най-новата ни история е свързана къща музей Димитър Пешев, която разказва за спасяването на българските евреи от Холокоста през Втората световна война. Кюстендил е едно място, което предлага бално лечение, предлага и зимен и летен планински туризъм. Само на половин час път от центъра на Кюстендил са нашите ски писти с места за настаняване и така места за отдих. Надяваме се да увеличим туристическия поток към града, защото той наистина заслужава и всеки, който идва тук, се връща с един нов положителен заряд. Благодаря за вашето внимание. Заповядайте в Кюстендил. Kustendil. Hospitality transcending expectations. Park Hotel Kustendil is a piece of paradise, located at the foothills of the Osegovo mountain, amidst the beautiful scenery of the Hizarlica Park Hill. This was where Roman emperors erected their fortresses and came to heal their wounds and recover after harsh battles. The hotel offers 6 floors of comfortable rooms with magnificent view and balconies, excellent service, and genuine hospitality. Its assets include spa and medical treatments with thermal mineral water and modern facilities.
The spa and wellness zone on the ground floor attracts the guests and visitors of the hotel with its steam bath, jacuzzi, sauna, and cozy relax area. There are permanent medical staff for health consultations. They perform pain-relieving and anti-inflammatory treatments with beneficial effect on the locomotive and peripheral nervous systems. Physiotherapy, kinesiotherapy, hydromassage, and cardio fitness programs are also part of the offer. The hotel has a splendid outdoor swimming pool. It is available year-round. The spring mineral water is tempered from 73 degrees Celsius to 37 to 38 degrees in the winter and 28 to 30 degrees in the summer. The pool has a shallow side intended for young water lovers. A real aquatic realm is set there for their entertainment. The on-site restaurant tempts with its delicious food from the national and international cuisine served in a comfortable and stylish atmosphere indoors or in the open air, with its rich variety of drinks, buffet breakfast, room service, and DJ music on weekends. The hotel amenities include free and secured parking and Wi-Fi, as well as conference halls for family and business events, a lounge, a minibar, air conditioning, and a flat-screen TV. Apart from that, there is a children's playground, where kids can spend pleasant time in the company of their peers, surrounded by toys, books, and drawing materials. The playground is available free of charge to all guests and visitors of the hotel, restaurant, lobby bar, swimming pool, and spa center. To the lovers of winter sports, the hotel offers free shuttle transfer to the slopes of the Osegovo Ski Center. The hotel is wheelchair accessible and equipped to cater for guests with special needs. It is superb for family vacations, relaxation, and amusement. Здравейте, казвам се Кристина Нестерова. В момента ме виждате в нашето прекрасно заведение в град Кюстендил, ресторант Френдс. Смея да кажа, че това е най-красивото заведение в нашия град, нашето бижу, най-посещаваното ни заведение. Много гости на града, както и жители на нашия град, редовно ни посещават. Нашата храна е прекрасна. Гостите ни на града задължително идват при нас. Обикновено са чули от приятели, познати за нашето заведение. Ресторант Френдс е създаден на 3 март 2012 година. В началото беше едно малко заведение с малка тъмна зала, което не предполагаше, че ще се случи това, което е Френдс в момента. През годините надграждахме и правихме всяка една зала постепенно. Градината ни е малко по-късно и в момента Френдс е това, което виждате от кадрите. То е създадено с много труд, много хора са дали частица от себе си за това, което е Френдс в момента. И то е нашето дете. За всеки един от нас Френдс значи много. Града ни е много важна част от историческата култура на България. В него има много забележителности, има исторически музей, има минерални извори, има бани, на които хората идват и разчитат лековитата вода да им помогне в различни проблеми здравословни. Приканвам всички гости на града да дойдат, да видят тази прекрасна инфраструктура, да видят всички тези забележителности, да видят моста на голите жени. И нашето заведение се намира точно до моста на голите жени, близо до историческия музей. Това ще бъде страхотен повод да посетят и нашето заведение, да опитат невероятната ни храна, прекрасната ни обстановка и усмихнатия и вежлив персонал.
Заповядайте в ресторант Френц. Аз съм Искра, един от майсторите на Сръчно. Ние се намираме в Слокощица, едно много малко и китно селце, което се намира в много голяма близост до града, до Кюстендил. Нашата работилница съществува вече от 8 години. Започнах много скромно, само с правенето на ремонт. Имах едно малко ателиенце. След това обаче решихме да разгърнем малко дейността и да започна да правя чанти. Започнах с изкуствени кожи, но разбрах, че съвсем това не е правилният път, защото те са много малотрайни, нискокачествени и не продаваме добър продукт, който да ни отличи. Решихме, че може би е хубаво да започнем да градим едно уникално място, в което да могат хората да ни посещават и освен да си купят нещо, да ги върнем назад във времето, да ги накараме да се замислят в този забърсан свят и много модерен, да видят, че старите неща съвсем не са лоши, даже напротив, те ни дават много топлина и уют. И изградихме тази работилница с много труд, с много любов. Дори детето ни е помагало много пъти. Тук почти не са влизали майстори, всичко минаваше през нашите ръце. Минаха доста години, докато направиме това, което в момента се вижда, но сме горди и щастливи, че имаме това място и че хората наистина тук се чувстват добре и казват, че си тръгват заредени. Аз съм Десислава Петрова и съм маркетинг в Стримон Гарден и парк хотел Кюстендил. Мога да ви разкажа малко повече за тези два хотела, както и за самия град. Той е известен още от римско време с лечебните си минерални изворни води. Носи се поверие, че римляните са идвали тук да лекуват своите рани след тежки битки и оттам е станал притегателно място за повечето им войници. Стримон Гарден е в топ идеален център на Кюстендил, но въпреки това е запазил онова очарование на тихо и спокойно място, с което се идентифицира в нашите гости. Ние тук предлагаме най-различни медикал програми в съчетание с лечебната минерална вода и професионализма на нашия екип. Спа зоната ни е оборудвана с различни по вид сауни, както и вътрешен минерален басейн, който обикновено поддържаме да бъде с температура от 34 градуса. Имаме и детска секция за по-малките ни гости. Външният ни минерален басейн е с температура около 29-30 градуса, като предлага най-различни по вид забавления, както за малките ни гости, така и за по-големите.
В хотела е запазен аристократичния дух на самото място, като той е съчетан с комфорт в стаите и може би доза лукс. Това, което отличава самия хотел, са именно тези качества. Разбира се, те са съчетани с едно любезно, усмихнато и професионално отношение от всички, които са в нашия екип. Стаите в хотела са обзаведени в малко по-различен стил от всички останали вече така нашумели хотели в страната. С усмивка ще очакваме абсолютно всеки, който реши да посети нашия хотел или парк хотел Кюстендил, за да усети онова очарование, което сме съградили тук, което сме го съчетали с усмивка, с сърце и, разбира се, с любов. Се радваме да бъдем ваши домакини и ви очакваме.